Здравейте всички и добре дошли на първи епизод на Killer is Dead. Да ви ще кажеш, че какво подяваш, Killer is Dead! И сега ще кажа, нямам никаква идея. Та игричка играх съвсем малко, само да я тестваме да настроя всичко в стрима. Стрима ми казаха, че играта е много тъпа и да спра да я стримам, ама fuck you stream, тая игра ми се играе. Тая игричка е направена от хората, които са направили една игра Killer 7, която имаше за PlayStation 2 и GameCube е една от любимите ми игри за PlayStation 2. Играта е много странна и готина и да, тая игричка е hack and slash с история. Играта върви само на 31 кадъра. Не може да върви на 60, дори да искаме. Така че гледате на 30, съжалявам. Надявам се също така качеството на поредицата да не е много размазано, тъй като играта, както казах, е hack and slash, много неща много бързо ще мърдат пред вас. И това е лошо по принцип, когато стримвам, защото битрейта ми е нисък. Ако случайно гледате това в YouTube, моля ставете коментар дали ви харесва играта, поредицата. Като цяло ставите лайкове, смисъл аз гледам лайкове и дислайкове. Как че някой видео дете на кефи, дислайковете го, ако ве кефи, да, това е. И да, ако случайно решите, че качеството е прекалено отвратително за гледане, най-вероятно тази игра ще играе извън стрим и ще я записвам с невъзможно високо качество. Така че да, това беше всичко. Нали, като нашото интро, ще дадем старт, ще дадем new game. Тъй като преди нали бяхме играли да тестваме играта. Играта има доста история. Надявам се, че ще ми простите. Да, ще изстрим предишния сейв. И дано да е... Не знам какво е, искам да я въртна на един дъх, ще видим кога ще е. И колко време ще отнем. С контроли да цъкаш, да. This same games, бла. Добре. Надявам се, че ще ме изтърпите. Няма да режа епизодите. The man who chose the moon. Това е много готина музичка. Какво стана с компа? Ожени се, има деца вече и живее в Антарктика. Girl kidnapped. Чакай малко. Някакво момиченце е киднапнато. Графиката е доста странна, както ще видите. В смисъл... Много интересна графика има, стилизирана. Hello, mom. Crazy eyes. An executioner. Точно говори като жена. Може да е жена, може да е много грозна жена. Ама да, аз съм executioner. Ще екзекутирам бич. Ела така само. Така, аз ще играеш джойстик. Хо-хо-хо-хо-хо! Бич, аз съм Нео, бе. Я стреляй. Хо-хо-хо-хо-хо! Добре, с лева на лок мърдаме, с десния на лок се оглеждаме, което е нормално. Тоя пич... Напълно унищожи тоя бункер! Тоя бункер е мъртъв! Тоя пич направо го унищожи. Всъщност, я да че, какво ще направя, ако се скрил от заря? Яп, убият се на бункери. Суигири сури, I'm coming for that booty! Хайп за Overwatch. Също ще помоля чата да задавате въпроси главно за играта, която играя, защото получих няколко оплаквания в YouTube, че когато играя някаква игра, вместо да коментирам играта, която играя, както например факта, че аз съм Нео с катана, вие ми задавате въпроси, които нямат нещо общо с играта и доста се отместваме от темата. Неща, които може би бихме правили в Isaac или в подкаста и... Oh, fuck! Checkmate. Това беше играта, убихана и това е, в смисъл края, мерси, че ги... What the fuck, Тома, снайпа. Защо играеш? Това е тъп въпрос, живи. Тома е някакво доста странно оръжие. Хора, само да продължи... Дали ще ми мръдне? Сега е така ръчичката му ще мръдне, така ще кажа. Жив съм. А не, what the fuck, не мръдна, добре. За какво става тази въпрос, тази игра? Ще видите, смисъл, в момента... Я си играя за първи път.
Това беше много задоволително. Яко! Не ми казвай! Да превеждам... Не, не мога да превеждам в реално време. Прекалено съм слаб. Че ти си... Какъв е кръвоглед? Аз съм The Darkness? Да, аз съм The Darkness всъщност. Killer is dead. Да, играта се казва Killer is dead. Шш, Коледа, стига с пола, стига с пола, трябва да има интерес. От доста време не съм играл интересни игри, в смисъл играя игри, които са готини, обаче не съм видял някоя, която, нали, да си кажа, what the fuck е това, нали, да ми задържи интереса, искам да видя какво по дяволите е това, защо отива в луната, защо ме уби кривогледа жаба, защо луната стана розова, това са въпроси, които аз няма да мога да спокусни не си отговоря, разбирате ли, те чета. Датата ни е XXXX, 2XXX, AD, тага ни е баркод. Мъж съм на 35 години и съм роден в Америка. И ми дари мангизи. Играта безплатна ли? Играта е напълно не безплатна. Играта може да бъде закупена от Steam. Ако случайно гледате в YouTube, ще ти слагам линк в описанието на клипа към игрите, които играя вече, защото преди не съм го правил, защото съм задник. Нова мисия е отключена! Епизод 2, Killer is dead. Окей. Чекай, какво? Change map. А да, това е епизод 1, това е епизод 2. East Coast of the United States. Добре. Клик. Killer is dead, клиента ни е Брайан Росес. Нова мисия, името му е Damon. Мъж, да, има някаква информация за хората, които понаемат. Честно казвам, не ми пука колко си висок. Колко сте играта? Вижте, в Steam, честно казвам, не помня, аз си купих много намалена. Има нещо готино в самия стил на играта. Той дед глуби мъж ли е жена ли? Може да е много грозен мъж или много грозна жена. Оу, спека. Мондо, wake up. Отвори се очите, бавно. Време е да свършиш малко работа. Имаме плячка, която трябва да ловим. Да превеждам ли? Не мога да превеждам в реално време, но съм слаб по-английски. Какво става тук? Охо, къв този баджак. Охо. Слай, червена точка, червена точка. Мондо, you listening to me? Мондо, чуеш ли ме, бе? Не те чувам, Мондо. Заето му е. Give me a sec. I'm in the middle of something. It's time. Време. Sorry, baby. I got a job to do. Извинявай, baby, имам работа. Afterwards, we'll pick up where we left off. А после ще продължим. Не мога да чакам. I promise. Не, аз бая много, обещавам. Ще ходим до нас. Мондо! Мондо! Okay. I'll forgive you this time. Хубаво, ще прости. Няма никаква идея дали да привеждам. Доста хора осъзнах, че голям процент от хората, които ме гледат. Мика, излей си виното. Какво искаш да кажеш, сър? Излей си виното върху... Так, не мога да привеждам в реално време, когато те говорят. Мондо, slow down. Well, I'm racing against the clock here. Every second counts. I spilled it. Did the target move? Yes. Та има много странен глас. Напомня ме на някакви анимета. А, колко са? Това съм аз? Без дреда е? Червени очи. И с голяма мощна лява ръка за по-бързо фапване. О! Добре, с Хикс Бим. Уй! Хо! Хьо! О! Е! О! Йо! Окей, играта изглежда много готино. Уоу, експлозии, убирам някакви неща от земята. Мога ли да режа лампи? Ноп. Какво са тия неща даже? Смисъл, какво са това? Гардовете? И защо бият с огромни светещи лампи? За момента нямам комбо, да?
Мога само да натискам хикса като пълен бот. Ама това в принцип е нормално за такива игри. Тейч. Нали, това е като туториал, така че ако играта не ви изглежда интересна, ще ми простите. Сега в момента играта трябва да ме научи как се режат хора и така. What the fuck? И на моменти кадрите падат до 7. Вау. Та игра спича ужасно на моменти. Та игра, която е 1000 годишна, спича на суперкомпютър. Wire Sunup сме пълни хелта, Core Energy ми пълни кръв. Значи чакайте, имаме хелт и кръв. Добре. Мун кристалите се използват за апгрейди. Хелт XP, което е експириенс за хелта и кога дигнем левел на хелта ни дава хелт. Добре. Блуд XP ни дава повече блуд, нали като дигнем левел. Окей, okay. I think I get it. Май обърках път. Иначе играта изглежда доста секси, ако се трасам. Вау, има чак кръв по тавана. Умазали сме тавана с кетчуп. Оу, oh, ноу! No! Още неща с лампи в ръцете. Чай, фак, комбото ми! Имам и супер атака, която е много бавна и слаба. Колко жалко. Играта си казва Killer is dead. И е сега време за история. Кефма колко фърка кръв от тях, ужасно. Яко е направено да фърка толкова много кръв. You new around here? Ти нов ли си я, пич? Sir! Let go of me, you stupid! Little bitch. Spilled wine on my suit. Oh, bitch swap. Bitch swap. I'm your replacement. I see. Are you saying I dropped the ball? Той има някакви... I was under the impression that I executed every job perfectly. Haven't I, Brian? The boss isn't here. He's waiting at the table. He'd like to have a few words with you. Шефчето трябва да говори с него. Is that so? I'm glad. Кой дали е нов готин? Good luck, kid. One day, you may have to walk this path too. And on this job, you always come face to face with darkness. That's why you gotta find a beacon of light that'll never succumb to it. Thank you. Merci, merci. Those are words I won't forget. Ой, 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 хаштаг да си салата. How about a drink? Няма проблем, Тончо. Искаш да си пинеш? О май гад, това е кибернегър. Did I make a mistake? Yeah, by going against the state. That's evil, man. At least that's what I believed. Значи то пич е тръгнал против нашата. Did you? Кажи ми. Did you accept the darkness? Приели тъмнината. Се опитвам да превеждам. I devoured it. Изял е тъмнината? Цялостно? I've been enchanted by her beauty. Бях омагасен от нейната красота и нейния хаос. The still dark night. Тъмната вечер. Everyone feels that way. Всеки се чувства така. It doesn't matter now. Вече няма значение. Watch out for that young kid. Внимай за този младия пич. He's dangerous. Той е опасен. Става дума за мен, я. Покажи му правилния път. Yeah. I intend to. Да, това искам да направя. Да, имайте преди, че не превеждам буквално, защото мозъка ми няма достатъчно рам да превежда в реално време. За екзекюшенерите. Тост. И варят по една препечена филийка. На здраве! Хубаво вино. A 1950 vintage burgundy. Вино от тогава.
Was my life worthwhile? Брайан, колко струва живота ми? Everything in life is worthwhile. Всичко в живота се струва. Това е вино. Жалко, че не обичам вино. Та игра изглежда ли детска? Не изглежда ли детска? Да, това е Мечо Пух и 7-те джуджета. Това е Мечо Пух. The killer is dead. The killer is dead. Как роботите пушат цигари? Това ти е проблем. Killer is dead. Now, с кова тениска си? С моята тениска. Тениски са на Voodoo Heads TV. А утре трябва да ми пристигнат тениските, май. Най-после. Новите. Окей, колко пари? Тотален демидж. Да, давай бонуси за... Нямам cool kill-ове, guard break payments. Както да е. Б! Еми, аз съм слаб, значи. Но какви музички, бе? Нова мисия, представяш си. Епизод 3! A Woman of Pain. Добре. Леп. Роберт, Алиса, жена на 21 години. Ле френч? Окей. На мен ми е изцяло безинтересно, но пък някакво да гледам. Човек, ти като играеш, Ники, ти като си купиш някаква игра и като изиграеш туториала наполовина и заебаваш играта, защото ти е скучна, ли какво? Това е лошо, ти явно не играеш много игри. Или поне хубави игри. Окей, okay, дай ми какво става сега. Преди две седмици. Най-добрия пощальон на планетата. It starts today. Започва днес. Мика, get up. Мика, стая, Бокук. Време за да си ходим. Get dressed. It's time to go to the office. Трябва да ходим в офиса. Минахме теста? I passed the test. Аз минах теста. Ми аз? Failed, obviously. Failно е. I was afraid of that. I'm a loser. If you're gonna throw a tantrum, do it later. Това ми помня на някой аниме. Сисо. Let's try harder next time. You know I'm gonna need an assistant. Really? Ще ми трябва асистент. Та ще ми е асистент, реално. Pronto. Чекай, това е преди две седмици ли се е случило? Аз така почитах. Тениските ще са по 20 лева, както са по принцип, хора. Това е приемлива цена за тениски, съжалявам. Mondo reporting for work. Mondo. Казвам се Mondo. Kawaii. Newbie. But you've already got the job. Save it for later. Окей, okay, Костася. All right, you two. Listen up. Сует са пичуе. We're the country's first line of defense. Ние сме най-добрите. We operate solely on tax dollars. Чекай, so we can't afford to waste a single moment. Правителството ни праща на, плаща на нас. Wow. Every fiber of your being exists to serve the state. Да, ние трябва да работим за правителството реално. Yeah. Защото ни плащат. I think so. Най-гордо разбирам. So, who's our client? Секретарка ли? Много е калай. Good. Тук калай секретарка. I already am. Ах, е къде клиентът ни, който се е телепортирал между всички ни и има най-якия мустак. I'm Robert, the artist. Е, за да не спускам мустак, хора. Защото имам такъв мустак. Това е Robert, the artist, така ли? Е, това е да имаш роботна, роборъка, която ти е запалка. Що пуши? Що ти има е, робот, покървам. So, summarize. You're living next to a monster. Is that right? Значи той живее до чудовище. Чудовище? И то сега... А, стига средния пръст за хората. Хората гледат, човек. Те средни пръсти. What the fuck? So, you're suggesting that this creature is what's responsible for all the recent disappearances? Това чудовище, заради него са изчезвали хора? That's only speculation, of course. Това е само спекулация. Speculation. Спекулация? Is often found buried deep within speculation. Истината по принцип е закопана в спекулацията. Some monsters can only be uncovered through speculation. Някои чудовища могат да се намерят само чрез спекулация. Please calm down. Шефче, успокой се. Той ми изглежда доста спокойно, ако питаш мене. I got a little ahead of myself. Това е спуки музика. Well, that's not all. Това не е всичко.
Що превежда? Защото някои хора не знаят английски и се опитвам да превеждам. Пък така и аз стана малко по-добър в превеждането. Чао, Илчо. Ще играеш ли Overwatch? Не излезнала. What the fuck, това ли е монстъра, бе? I see. If you hear children scream in terror every single night, and your window is spattered with blood, then it's only natural to assume that you're living next door to some. Ако чуеш деца да викат и прозорецът е омазан с кръв отвънка, може да помислиш, че има чудовище около те. It's gotta be the real deal. Да. So, Mondo, do you have it all? Yeah, I've got it covered. Yes. All right then. After careful consideration, we decided to take on your case. Yay, приехме му. However, I do need to inform you that the function of this office is execution. You got any problem with that? Execution? Yeah. Well, this is a monster. It's a monster. Right, a monster. We kill monsters. Убие ме, чудаище. That okay with you? Той не мога да го гледам просто, виж ти го кафе. Yes. Fine. Now we need the $10,000 up front for our services. What? Isn't the state supposed to pay for the execution? The execution, yes. But cleanup of the body parts and gore is not cheap. Плащате 10 000 долара да почистят след като екзекюшенерите екзекутнат нещата. Chief, not again. A fitting task for our newest employee. Wouldn't you agree, Mondo? Сериозно ли е излезнал Overwatch? О, аз съм назад с новините. Аз не съм получил инвайт за бетата, съжалявам. If you could please sign on the line. But of course, we won't keep you waiting an entire week. Не, играй на компютъра. Не мога да го гледам, няма. Thank you very much. О, значи, добре, той има някакво чудовище пред него, сега ще подпиша договора. Ох, май гад, има и снимка него е там. Аз не знам английски, респект, бро. Но някои хора не знаят английски, да, опитвам се да превеждам, въпреки че не съм много добър. Иначе тук зареждаме да отговорим. Overwatch е излезнало, не съм получил бета инвайт, съжалявам, не знаеш, че е излезнал. Друго, какво някой беше питал, тениската на Super Meat Boy правил ли съм? Когато пристигнат тениските при мене и ги сложат в сайта, ще направя видео в YouTube. Супер, е тихо! Не чувам викове. Нормално. Так, сте гащи, бе. Това е тих квартал. Бай тих, нищо не чувам, само музика. Ма нещо мирише буквално на риба. Каква гадна миризма. Вей, може и да от мене. Ето е яко се, например, как си играли да сложат лампата в тоя кадър и някакви неща. Поздравят Свищов, мерси. Добре, лещите си ми добре, обадете ни се, ако нещо стане страшно. Ще ви пратим помощ. Мерси, ма аз съм шефчето, аз съм секси, аз съм аниме ман. Чак се оплюх монитора, къде е клиентът ни? Котка. Хой! Окей, котка беше пълна с фуд вътре. Кой има тук горе? What the fuck? Секси медицинска сестра? Why, bonjour, madame! I'm a certified blood-drawing nurse, Scarlet. You should feel honored to be in my presence. Кво? Added combo challenge part 1. Feel free to stop by anytime you want. I'll be waiting. You received some fresh blood from Scarlet. Та ми даде някакъв challenge и ми даде кръв. What the fuck? Та игра е пълно аниме, брат. Ass, titties, ass and titties. What the fuck? Добър ден. Excuse me, sir. Извините, господине, моля, трябва ви помощ. You are... Ти си... Сестра ми е, моля, помогнете ми. Старата ми сестра. Тя се побъркала. What's her name? Как се казва? Alice. Алиса. Where is she right now? Къде е сега? Мъж. Please help Alice. I'm begging you. Помогнете на Алиса, моля ви. Къде е Алиса в момента? She was tricked by a scary looking man. Излъга е страшен мъж и затова съм оплашена. Трябва да ми се довериш. My name's Mondo. Казвам се Мундо. What's your name? Твоето име?
Алиса. Алиса, чакай, какво? Алиса, тая Алиса, пък она... Тази врата не беше така. Ха! Ай, what the fuck? Охо, имаше нещо тук за мене, найс. Та котка, я! Я! В котките има... има... кристали, които се използват за апгрейдите. И... котика, яко. Аз съм ти фен, мерси много. Ти си ми фен, уреди се с нея. Разбрали ли, че България е изпил водата на Марс? What the fuck? You said right away. How long are you gonna make me wait? О, тая ми се обажда, защото иска парчета. Ела да ми бараш. Охо, Наталя има нещо специално за мен. What? А, добре, врата. Но... Ай-ха! Как ги стрелях? От... Оу! Do you see that shit? Това е медицинската сестра. Или поне задника й. Обаче как се качвам при нея? Поетия стълби може би... Ама знаеш какво, май е много рано за тези стълби, според мене. Има ли нещо друго, което може да вземе? Играта как изглежда при вас, бе, чат? Харесва ли? Мене има кеф и графиката. Някой вика, че е детска, ама аз харесвам стилизирани графики. Чай ми какво става, оп! Си ми любимия ютубър, мерси много хора. She wants the G. О, чакай малко! Оооо! Що щупи полюлея, беше подарък? Айса! Guard B. At times it's necessary to block your enemy's attack, but keep in mind that there are certain powerful attacks that can't be blocked. Добре, имам блок вече. Oh, you fucking shit. Добре. No matter how powerful an attack, if you can dodge it, it's meaningless. Добре, вече имаме и додж. Когато натиснете блока на някоя страна, дождвате. О, да, това е страхотно. О, я! Ха! Окей. First you need to penetrate the enemy's guard. Then watch for an opening and deliver the fatal blow. Турк! Турк! Ха-ха-ха! Значи с Y чупя блокове. Вижте ги! Значи с Y им чупя блока и ги наливам като животно. Найс! Окей, аз все още нямам никаква идея къде се намирам. Къпкейк! Как ще е дискъстинг, ти болна ли се? Това изглежда супер вкусно е! Има подарък, брат! Ех, подаръка. Ай! А! Здравей, Алиса. Другата беше Алис, нали така? Ето. От джобчето за тебе. Thank you. Ето къде е медицинската сестра горе. Who the heck is that woman? Who the heck is that woman? Еми, това е клиентката ми, така че... Мога ли да говоря с нея? Не. Мога да дойда ей тука. What the fuck? It looks like outdoors inside the room. What a strange place. Ой! Къси бе! Ой! Be careful. As long as his head is attached to his body, he's immortal. You have to cut it off. Oh fuck. Oh, what the fuck? Това ми бръкна в очите. Once you stun an enemy, use the adrenaline rush. Right trigger, просто такова, консум блед. Чак, заед съм. Отразах му главата. Значи, като стънна... Значи, някой от тях трябва да им реже главите, че да умрат, защото иначе са безсмъртни.
и трябва да ги убия с някакъв адренален ръж, който иска блъд, който взима от кръвта ми реално. От кръвта ми, не от това. На SOS графиката е по-добра, отколкото на 360p. Еми, да, защото 360p е по-малко от 720p. Гледал ли си Linux Tech Tips? Това е тъп въпрос. Това е моя Lord and Savior. Даже той е един от пичовете, на които са кефих, има... накара да почна да снимам преди години. Аз може да почна да правя уроци като него, например, каква е разликата между оптични мишки и така нататък. Кадрите в тази игра на моменти, вау, като зарежда нивото. Заповядай. Цветя. Thank you. Thank you. Това трябва да го сложа за звук, като ме донейтвате. Thank you. Гледал ли си Linux Tech Tips така? Чик, кво? Ти по какво правиш така? Hey Mika, where did you get in from? Just up. Sir, you came just in time. This lamp is very strange. Very. Put it out. It keeps relighting. Ако слушате какво говорят, казва, че лампата е странна, тъй като угасне със светка пак самичка. We need to find Alice. Aye, aye, sir. But what she said also bothers me. Добре. What? Is that lamp bothering you? Да, лампата ме притеснява. If you can't reach something, ако не можеш да стигнеш нещо, лявата ти ръка може да ти помогне. Ама не използвай прекалено кръв, добре. Не сна талона ме продължи за мод, maybe, maybe. Лявата ръка на Мундо се казва Мисел Бак и работи с кръв, абсорбната от противниците ви. Може да направиш на човешка ръка и да хакваш кодове, добре. Също така с лев тригъра се прицелвате с аналога с такава ти с... Значи... Окей. А, да. О май гад, колко съм крив. Окей, това беше лесно. Може ли без спам? Чата ми. Имам ли модове? Вау, колко е тъмно сега. Игрик. Fuck your puzzle. И какво има тука? Някаква музикална кутийка. Fallout сериите харесват ме много. Даже новата Fallout в момента събирам пари от донейшни, за да се я купя, тъй като е доста скъпа и не мога да се я позволя. Съм беден. Добре, perform combo streaks to pass judgment on the wires. Drop items change depending on the select button. Значи, когато направя комбо и някой остане на малко хелт, имам 4 различни начина да го убия. Значи, хиксът ми е enforcement kill. Y-ка ми е Carnage Kill, Atom ми е Punishment Kill и другото е Assassination Kill, което аз ще ги забравя напълно. Пише, че ми дава различни предмети, когато ги довърша по различен начин. Y. О, кръста. Трябва да пробваме Б. А, то се пише Бто ще ми даде блуд и другите ще ми дадат други неща. Това е яко. Ами, не исках блуд. Ру-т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 у. О, аз съм бъфен, нека. Ето, мадам. Here, take this. Thank you. Thank you. Не само Killer is Dead ли ще има, няма нищо против, само да е тази. Не знам, хора, игричката ма кефи много. Като използвате мун кристалите, така Мундо получава нови скилове, проверите си статусите и апгрейдите в менюто. Добре, това се отвори. Статус and upgrades. Upgrades. Какво е това? Special skills. Move short distance very quickly или когато са дашна на някъде пирсвам enemies weak spot. Ще вземем това, защото е damage, искам damage. И чакайте сега малко, ако съм прав, трябва като блокирам къде... А, така, значи това ми е скила. Всъщност не точно това.
Като се дашна назаде, мога да бучкам. Страхотно. Обаче остава въпроса ми, как се стига до ей тая горе? А. Ето къде е медицинската сестра, която... Аз не знам защо искам много да се запознава с нея. Много съм голям фен на... очите. Много големи, хубави и сини очи. Явно трябва да се... А, the fuck? Всичко е в котки. А така като гледам, май няма да разгадавам мистерията на котките. Така че, айде да си ходим. Чек, какво? Окей. Котки? А, тия котки на нещо. Как ти донейт, нямам кредитна или дебетна карта, значи не можеш да донейтваш. Не ми донейтвайте смисъл, освен ако нямате излишни пари, моля ви се. Спик! Спик! О, като зарежда новите... Това е най-вкусната стая, която съм виждал. Окей. Чекай, това не е ли? Ти ли си собственика на тая къща? You see anyone else here? Виждал ли си някой друг тук? I met your younger sister, Alisa. Запознах се с по-младата сестра Алиса. Алиса? Алиса? That girl. Това момиче. Is she still hanging around? Още ли го кара така? She was quite worried about you. Беше доста притеснена за теб. Всичко лъжи. You're right, that is a lie. Това е лъжа. Да, права си, но това е лъжа. All I sense in this house is your stench. Всичко, което намирисвам в тази къща, намирисвам само тебе. И само твоя цвят. Срещали сме се преди. Mondo. Mondo. Thank you. Благодаря. You. Are the first and the last man. Ти си първият и последният мъж, който идва толкова далече. I will take away all of your pain. Ще примахна всичката ти болка. Ще отнема всичката ти болка. И ще освободя. Yes. Да. It hurts. Боли? It hurts. Болката! Алис, what's wrong? Where does it hurt? It's my back. Гърба ми. For how long? От колко време те боли гърба ми, реално? Year. Година. I took a vacation to the moon. Взела си ваканция до Луната и от тогава както се върнала я боли гърба. Аз няма ходя на Луната. Луната? Did you see anyone there? Видя ли някой там? Да. Да. Боли, боли, Mondo, помогни ми. Mondo, please. Help me. Who did you see on the moon? Кой видя на Луната? The scary man. Страшен мъж, името му. I need his name. Трябва ми името му. I remember. Помня, спомням си. David! Дейвид! The pain. It's gone. Болката, болката няма. I want to see David. Искам да видя Дейвид. Така звучи готика всяка сутрин, като... Оооо! Боли, а не бе! Как тя да боли бе? Не спира брат, по-зле става! Mondo. Mondo. Am I a tortured soul? Аз измъчена душа ли съм? Ми бъбая! Еми, момчета! Душа обикарахме, вече е време да режим неща, защото... Най-ка игра, смисъл! Кова е тая музика, бе, игра? Кова е тая музика, бе, игра? Блок... When the enemy flashes red to perform a just guard, even the strongest enemies are defenseless when they attack.
Когато ме нападат с Б блокирам и правя Just Guard, когато ме нападнат Хикс, Just Guard Only on Easy. Добре, това няма да, да бачка с мен, защото не съм на Easy, аз не съм нуб. Dodge Attack at the last moment to perform a dodge burst, then press X to perform a dodge, така, така. Значи като доджна в последната секунда мога да помпя Хикса и да го нарежа супер еко, както направих с ония другия пич, който трябваше да му отрежа главата. О, спекът! О, спекът! О, аз тага контрих много зловещо между другото. Къде учи ли бухук? Ой! Ой! Това... не прави почти ли към девиш. Оооо, фак, това има сплаш! Какво да фак, чипа на гасеница? Пил, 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 пил! Охо, гет шрект! Мхм, куда там лазишь? А, брат, слезай! Слезай от тавана, бе! Слезай от тавана, молят се! Искам да си играем! Бич! Знаеш, ако ще изчакам и се опитам да контрирам това, което стреля. Тя. Оки-доки, мисля, че не мога да го блокирам. О, това ми пълни блуда! Ооо! Как си жива? Защо си жива? Уф! Къде ми е хелта въобще? Какво подява ли те прави? Защо няма хелт? Не трябва ли да си мъртва вече? You piece of fuck! О, what the fuck? Отразах и кръка! О, ой! О, fuck! О, това има сплаш. Get fucking shreked, bitch! Get fucking shrek, bitch! Oh, get fucking blocked, bitch! Get fucking blocked, bitch! Oh, no! Ти провали всичко! Yeah! Fuck! Не знам къде ми е хилта даже. Отразах и още един от краката, ръцете, каквото и да... Не, нещата стават по-зле! Нещата стават по-зле! Но! Какво подява ли те това? You piece of fuck! Слиза от тавана. Слиза от шибаният таван, бич. Чай, какво? Това нещо зад мен ли има? И как ме удари? О май гад, той... Мика стикетс? Ба, тривай в навъв. Не ме интересува. Мика will come running when Mondo's life is in danger, but only if you have a Мика тикет. Нямам никаква идея какво е Мика тикет. Значи, когато съм на земята, трябва по пехикс. Ставай, Мондо! Ставай, Мондо! Това е някаква игра. I'm back, bitch! Спаси ма малко момиченце, което звучи като аниме. Все още направя на салата. Салата тайм. Не се качвай на шибане. Fucker! О! Къде? Къде си гадино? Та игра, давам 10 от 10 бих. Не знам, не знам.
Тая игра, не знам това е някаката игра, че съм играл последните 5000 години. Готика е прав. Готика винаги разбира от игри. Надявам се, че не чувате как чипания ми джойстик цъка. А, фак, значи не можеш да убиш наведнъж. Трябва задължително да я свалиш този път от тавана. То ме удари. Killer is dead. Killer is dead, bitch. David! Не знам, Eagle Gamer. И та си идва просто. Какво става, пич? Горката е Алиса. Почивай в мир, Алис. В тая къща от бомбони. Boss, job's complete. Good work. In fact, great work from a newbie. Ама умрях, бе, хора. Умрях, бе. Но се срам и позор за семейството си. Умрях от шибана буба. Откъде мога да скупя тениска? Не знам всъщност. Изчакай само една секунда, хора. Here is the promised object. Thank you. Alice. We meet at last. So, it was you all along. Did you know her? Yes. This is the one who killed me. Това е жената, която ме уби, какво? Та ще го гледам после по записа, ама какво подявали те изпуснах? Not be deceived by the story of the moon. This woman is a natural born killer. Та жена... Now my death has been avenged. Сега смъртта ми... е отмъстена, какво подявалите? Много ви благодаря за помощта. И то изчезна. Диаманти сте кръвта, окей. И то пич изчезна, what the fuck? Май тапа е. Да, как ще ни плати то пич, когато изчезна, бе? От тук в як ланец има. Това е... Това е много странна игра, не знам просто какво да кажа. Колко пари взехме? Це! Имаме Це! Щото сме слаби! И чакай всъщност, да, Цето трябва да е на слабото. А плюс мисля, че е най-хубавото в тези игри по принцип. Къде трябва да ти платя фенарта? В Фейсбук, хора. Фейсбук на стената на във Фейсбук групата. Но ми си е отключена. Бетис Гигово мислен лок седъктив вампар. Наталия Гигово мишен анлокт стронг хот хедед гърл. Още ми си. You can play Gigolo and challenge missions as many times as you want. This icon indicated execution request at the office. Okay. New item arrived at the gift shop. Use your executioner reward to buy presents and for the beauties. Each time you buy a gift, the price goes up. When you make beauty your beauty yours by giving a present, she may give you the latest weapon. Че, какво? Трябва да давам подаръци на красавици, които да ми дават оръжие. Какво подявалите е тази игра? Отключихме Nightmare Mode. Значи това са нови мисии, така ли? Mondo Girls 1, Strong-Headed Girl, East Coast, United States. Кво подявалите? Mondo Girls 4, Seductive Vampire. Брат, сексапилен вампир ми звучи доста готино, бъкхънт. Искате ли да пуснем тази мисия? Betty Bar Counter. 256 години!
You don't have any presents. Значи бето ми е офиса. What the fuck? Data us. Status and upgrades, gift shop. Kit tips. What the fuck? Move and control, beloved katana gecko, katana art, бла бла бла, тук може да се разглеждате нещата, мерси игра. Gift shop, какво мога да купувам тука? Уау, мика тикет, what the fuck, 100 000 струват животите, парфюм, парфюм, който Мондо харесва, Crimson Rose stands for I love you. Pain chewing gun, blue ticket. What the fuck, знаете ли какво, ще купим едно цвете. И то стана 6000. Окей. Okay. Ще купим едно цвете. Костюми. Чай само да видим какво става в костюмите. Мика. Офицер Сан. Мога да направя... О, чат. Това е въпрос. Мика да изглежда така или така? Така или така? Така или така? Мика или Офицер Сан? Това е най-трудният... въпрос на планетата. Хай се промени там! А, та... Охо, тая игра... Illegal Enforcer. Окей. Okay. И ми кажа, че мога да сменя костюма на негара. Не, не мога. Има кефи как в далечината в стената има някакви... Шитни. Статус е на апгрейд. Може да вземем още на апгрейд. Офицер Сан, Офицер Сан. Много ясно е. Ви мръсни перверзници такива. Знаех си, че това ще кажете. О, да, та, аз вижте всичко стана по-красиво там. Да, ще ги оставим така. Ами... Добре, смисъл... Сметам това да е край на този епизод. Тъй като стана горе-долу към 40-45 минути. И след това ще играем другите неща. Въпросът ми обаче е в нивото с Алиса, как трябваше да се качим при следващата медицинска сестра, която беше горе. Играта е пълна с перверзия и хентай и финалата, емин. Брат, то си лечи смисъл, играта е пълно аниме. Така че, хора, това беше края на този първи епизод на тази игра, която аз много се кефя на нея. И ако случайно ви гледате това в YouTube, моля оставете коментар дали играта ви харесва и дали искате още. И ако ви харесва, пляснете един лайк, защото много искам да видя колко лайкове може да докараме на една поредица. Можете ли да докарате 1000 лайка? Ако докарате 1000 лайка, ще се облика къде е това. Не, шукам се, няма го направя, все пак ще се радвам, че сте го направили. Така че да, това беше всичко за този епизод. Благодаря, че гледахте, надявам се, че играта е кеф, защото мен е кеф страшно много. И бай-бай, YouTube!